А когато ти те е зарязало? Супер! Поздравления! Боклукът сам си изхвърлил. Там, откъдето идвам, аз не плачем за мъже. Събираме се с приятелки за по чаша вино и го проклинаме с достоинство. Предателство от приятел? Боли. Предателство от мъж? Очаквано. Да плачеш за мъж? Жалко. Да плачеш за котенца? Приемливо. Изгубено време? Да. Но сега си свободна. Ако той не може да се справи с характера ти, той е слаб мъж. Не ти е нужен слаб мъж. Запомни, при една раздяла винаги има двама виновни. Той и неговата майка. Ти си кралица, т.е. загуба на грим. И мисля, че е време да накараш резервните ти опции да повярва, че най-сетне има шанса за теб. А сега стани и си служи най-добрият аутфит, дори да изхвърляш буклука. Повярвай ми, той ще те иска обратно. Винаги го правят. Ще е прекалено късно. И тогава ще е твой шанс за отмъщение. А сега, заблести, скъпа моя, нека да покажем какво са загубили и да покорим света.